Обаче президентът на КНСБ Пламен Димитров. Директно към вас, господин Димитров. Честито Рождество. Радвам се, че отделихте от времето си в тези празнични дни, за да се включите в нашия ефир. Честито Рождество е от мен на всички българи. Вижте, има много анализи. Всеки може да брои с числата както иска. Вярно е, че на така макро ниво, на ниво данни от НСИ, инфлацията беше покрита с ръста на средната работна заплата, както в частния сектор първо, още в средата на настоящата година и есента, така и сега с новия бюджет за 2023 година, който нов, това вече свършва всъщност, но край краща хората получиха увеличение само преди 2 месеца в бюджетния сектор. Така че до края на тази година, да, ние можем да твърдим, че инфлацията е покрита, но тя продължава да расте и това е средната инфлация. Както знаете, личната инфлация на всеки един българин е различна, зависимо от това какво купува, какво слага в неговата количка в магазина. И оттам усещането на много от българите, да не забравяме, че 40% от българите, пак официални данни, НСИ, получават средни работни заплати под 1000 лева, в това число и 1000 лева, 40%. Тоест, когато числата могат да бъдат представени както искаме, едно е вярно обаче, че да, с тези заплати няма как да задържим не само тези, които внасяме в кавички или без кавички, тъй като така дума на български няма, поне в економически смисъл, но и тези, които работят в България. Виждате, че все повече българи продължават да полежат с едно око и отиват на лятото или зимата, когато намерят начин ниско квалифицираните, особено да изкарат някой лев и остава в част на годината. Поради всичко това, да. Я карат с това, което те карали в Испания, Италия. Много е важен въпроса, след всичко, което ни разказахте до момента. Тук ключов е въпросът за бюджета за до година. Защото на практика ще видим как ще се реализира този бюджет и как ще се отрази изобщо и инфлационно. Готвим се да приемем еврото. Искам обаче да ви попитам, преди да влезем в конкретни детайли по този бюджет и вашите опасения за него. Удовлетворени ли са вече синдикатите, конкретно КНСБ? Припомням, че протестирахте на 20 декември, имахте кръг от срещи с всяка една парламентарна група. Искахте допълнително 400 милиона да бъдат разписани за повишаване възнагражденията в редица сектори, обществени имам предвид. Какво се случи финално? Последните 2 месеца имах много срещи и с премиера Денков, и с финансовия министър, и в парламента с политическите партии, а къдрът ни чертата най-накрая, да. Виждаме, че около 300-350 милиона все още липсват. От друга страна останаха пък около 300 милиона неразпределени в централния бюджет. Сигурно помните какво каза министър Василев, те са наистина там налични за бюджетни системи, които са с най-изоставани заплати. Така че мога да кажа, че 100 милиона, които постигнах и буквално последната седмица преди да се приеме бюджета, с много побеждаване в много посоки, да не ги изброявам сега, направиха така, че в някои системи нещата се успокоиха. Но в земеделието, бързам да изваря пред скоби, в земеделието нямаме никакви увеличения на заплатите. Градският транспорт след допълнителни действия на министър Василев получи някакви средства за тази година и допълнително за до година, може би, през постановление на министерския съвет в началото на януари, но още не сме ги видяли. Така че там остава напрежението и в София, и във Варна, и в Бургас, и в по-големите градове. Както и в здравеопазването, тези системи, които работят на бюджетно финансиране директно от Министерството на здравето, не са към касата, там също няма никакво увеличение. Спешната помощ, рези, туб диспансери, онкоболници и така нататък. Така че там през януари ще имаме сигурност напрежение допълнително и ще трябва да намерим решение дали от тези около 300 милиона, които стоят в централния бюджет, или допълнителни средства, предстои да видим. Да очакваме ли още протести от синдикатите по тази тема, ако в някакъв момент в началото на годината, защото ето чакаме да видим увеличението на социалните работници на възнагражденията, колко ще бъде. Шалапатова, министър Шалапатова ми беше на гости миналата седмица и в студиото тя каза, сега не мога да кажа с колко точно ще се увеличат техните заплати, мога да го кажа в края на януари. Ако в началото на годината не видите стъпки в посока на тези 350 милиона, които са останали неудовлетворени, протести ще има ли? Разбира се, вижте, това не го решавам аз. Хората го заявиха многократно и пред вашите камери, е на много места по България. Всъщност, наистина, когато не мога да свържиш двата края и по някакъв начин виждаш, че работиш по 8, по 10 часа на ден, а накрая, ще не можеш да си вържиш бюджета, очевидно е, че си готов да протестираш. Тук няма никакви други магии и сложности, нали? Край-краща трябва да го разбират и политици, и управленци. За мен е важно обаче системите да бъдат финансирани устойчиво.
бюджета като цяло, независимо от това, което казах до момента с тези недостатъци, като цяло не е лош. Имаме наистина допълнително доста средства в много системи, което ще направи устойчиво потреблението. Тук стана дума преди малко, но потреблението движи, край краищата, растежа. Така че ако искаме да постигнем около 3% растеж на брутния продукт, две трети от ръста всъщност на икономиката идва от потребление, което основната му част е индивидуалното потребление. Това в домакинствата и разбира се на правителството, което заложи 82 милиардния бюджет като разход, който ще движи от тук нататък наистина много сектори на нашата икономика. Къде за вас са най-големите опасности в бюджета за 2024 година? В началото, когато този бюджет беше едва представен, буквално в началото, преди всички промени, разговори, срещи, си спомням, че синдикатите, и двата синдиката, и Подкрепа, и КНСБ, обявихте, че този бюджет е сякаш, меко казано, оптимистичен по отношение на приходната част. Да, наистина, ние казахме, че е напрегнат. Не забравяме, че там бяха свалени 2 милиарда 400 милиона от приходите и от разходите, което го направи доста по-реалистичен след разговорите с Глобката. Така че аз смятам, че сега, макар и напредна, той е изпълним и в приходите, предвид на очаквания ръст, както казах преди малко, и на икономиката, и на доходите, които дават основни приходи в бюджета в края кащата. В разходните политики основният риск е да не се изпълнят капиталовата програма, както винаги. Макар че тази година за първи път имаме списъците, ангажимента към общините, той е милиард, всичко това е добро, но въпреки всичко, проектната готовност е доста ниска. Аз поне хора доста по България знам всъщност за колко са готови общините, но като цяло кметовите, особено избраните, сигурно ще искат още първите години, година-две, да покажат, че могат да направят, така че аз съм умерен оптимист. Държавните структури обаче, според мен, имат голям риск да не изпълнят капиталната програма, което не е добре за растежа от една страна, от друга страна пък е добре за разходната част на бюджета, че се дава буфери да изпълним този дефицит и дори да имаме възможност за някои други непредвидени разходи. Дефицит е хубаво да го изпълним. Най-вероятно ще го изпълним. Такава е прогноза на експерти. Разбира се, да не се случват някакви форс-мажорни обстоятелства. Обаче с инфлацията какво ще правим? И този въпрос задавам в контекста на 1 януари 2025 година, когато всъщност отложихме и би следвало да приемаме еврото. Оптимист ли сте? Аз сметам, че инфлацията се овладява, макар че на потребителско ниво, особено първите така 15 стоки за потребление от всички българи, като че ли не се подчиняват на този процес толкова устойчиво, но като цяло инфлацията наистина е владяна и тя идва най-вече от владените цени на газа в Европейския съюз, като цяло оттам на електроенергията и оттам върху всички стоки и услуги. Цените на производител не растат, както бяха миналата година. Оттам дойде инфлацията всъщност, да припомня, понеже се питаше тук въпрос дали заплатите ще дигнат инфлацията. Всъщност инфлацията се вдигна по обратния път, този път, доходите догонват инфлацията, а не я генерираха. Така казва министъра на икономиката. Аз смятам, не, това са фактите в икономическия анализ, който всеки безпристрастен прави. Фактите са такива, така че при успокоени цени на енергоносителите, зима сме вече, декември месец цената е под 200 лева на мегават час на електроенергията на борсата, която така е добра новина, мога да кажа, за потребителите и не толкова добра новина за енергийния сектор, но като цяло това е пощо. Да, разбирам, че сте по-скоро оптимист. Да. Умерен оптимист. Благодаря ви много, господин Димитров, за това, че се включихте в ефира ни. Здрава година пожелавам на вас и на вашите близки и до нови срещи.